Помнете, помнете 5 ноември. Барут, подлост и злост. Причина не виждам да бъде забравен Гай Фокс. Кратко стихотворение, което научих в училище, както много деца в Англия. Но днес изглежда мнозина са забравили историята. В ранния 17 век в Англия управлявал протестантския крал Джеймс. Роден в Единбургския замък, той взел шотландския трон и когато през 1603 година шотландския и английския престол се обединили, той станал крал и на Англия. Крал Джеймс, или на български Яков, е най-известен с превода на Библията, която носи името му. Преведена за период от 5 години и издадена през 1611 година, тя е шедьовър на английски език и оформя много от термините и фразите, които използваме до днес. Ако барутният заговор 1605 година беше успял, работата по този превод вероятно щеше да спре. През първата половина на 16 век английската корона няколко пъти преминала от католически в протестантски ръце и обратно. Но по време на Елизабет I настъпила стабилност в управлението. Въпреки това мечтата на католиците и в Англия и в чужбина била да имат отново католически монарх на трона. Предприели дързък заговор да убият краля. Не с куршум или с отрова, но чрез взривяване на парламента по време на откриването му. Така не само щели да убият краля, но и много от близките му съветници и членове на парламента. Католиците се надявали да имат отново нов техен монарх и правителство в Англия. Понези дни сигурността не била това, което е днес. И така те успели да наемат пространство под парламента, което напълнили с 36 бъчви пълни с барут. Такова огромно количество експлозиви не можело да се взриви дистанционно и някой трябвало да го запали ръчно. Тази работа поверили на Гай Фокс. Фокс е от Йорк и работил в испанската армия като експерт по експлозиви. И въпреки, че не бил основен играч в заговора, поради ролята си, името му е гравирано в историята и е запомнено. До този момент всичко се пазило дълбока тайна. Но за щастие изтекла информация. Точно преди 5 ноември изпратили анонимно писмо на Уилям Паркър. Предупреждавали го да не посещава парламента в този ден. Събудили се подозрения и след цялостно претърсване на сградата, открили Гай Фокс и запаса му с барут. Измъчвали го в лондонската кула, докато той издал съучастниците си. Разликите в подписа му преди и след изтезанията разкриват тежестта на неговото наказание. В крайна сметка заловили съучастниците в заговора и ги екзекутирали, включително водачът им Робърт Кейтсби. Кралят и парламентът били спасени и Англия била пощадена от поредния кървав преврат. Протестантизмът останал доминираща религия. Днес събитието се отбелязва във всяко село и град в страната с запалени огньови и често е наричано Нощта на огъня или Bonfire Night. Страна останала независима в продължение на стотици години. Това е празник, може би най-сходен с национален ден или с Ден на независимост. Този епизод от историята се открива колко тънка и крехка е линията между свободата и тиранията. Един известен човек веднъж казал: «Вашата и моята свобода не могат да бъдат отделени». Днес живеем в общество, в което ако се злоупотребява с правата на някого, хората са по-склонни да го заснемат на телефона, отколкото да му помогнат. Нека защитаваме гражданските и религиозни свободи от посегателства, както и свободите на другите хора, ако видим, че са застрашени.